Казвам се Геновева Димитрова, на 44 години, от София, омъжена с две деца. Преди 3 години и половина започнах да тренирам в Pulse Fitness. Моето предизвикателство дойде от това, че чакайки всеки ден децата пред плувният басейн, аз не правех нищо. В този момент бях 83 кг. Не се чувствах добре, не изглеждах добре и общо взето нещата не вървяха. И мъжа ми каза един ден: ами защо, вика, не отидеш? Фитнесът е много наблизо. Вместо да седиш 2 часа и половина пред басейна, отиди да тренираш. И аз се замислих, викам, а вярно, а защо? Примерно не отида, седейки, нали, пред басейна, нищо не правейки, към ще отида. И така моето приключение започна. Тренировките бяха първоначално доста трудни за мен. Нямах все едно никаква физическа култура. Килограмите, които бяха върху мен, ми тежаха доста. Трудно ми беше, доста трудно, но за миг не се отказах, за миг. Но аз много искам и затова давам всичко от себе си и нещата ми се получават. В момента се чувствам прекрасно, в момента летя. В момента съм най-готината майка на света. Децата ми се гордеят с мен и за мен това е най-важното нещо. И взимат пример от мен. Никога не знаеш докъде можеш да стигнеш, ако не опиташ. Pulse Fitness ми помогна да изкарам най-доброто от себе си.